скъпи зрители на телевизия СКАТ. Днес господин Касабов няма да може да вземе участие в предаването като водещ, тъй като до последните минути и дори до сега в Народното събрание бе разглеждан бюджета на Република България за 2018 година. Този важен финансов документ, който ще разпредели парите в държавата. И още от 9 часа сутринта, дори и сега, това са доста часове, близо 10 часа, в които депутатите разглеждат бюджета и господин Касабов е там. Но пък за сметка на това, тук при нас е господин Красимир Зарев от Националния фронт за спасение на България, квартал Младост в София, най-големия квартал в България, Младост, така че най-голямата отговорност лежи на вашите плещи. Добър вечер! Добър вечер на вас и на вашите зрители! Скъпи зрители на телевизия СКАТ, за съжаление темата и днес е ДПС, защото тъй като няма какво да правят в Народното събрание, ДПС пак четат декларации, пак създават напрежение, конфликти. От днешната декларация на Мустафа Карадайъ, председателя на Движението за права и свободи, сме извадили само ключови думи, с които искаме да ви демонстрираме как тази протурска партия създава напрежение и цели дестабилизация на правителството. Чуйте какви думи използва Мустафа Карадайъ по време на своята декларация и те ще ви дадат пълен поглед, пълно отражение на това какво замисля господин Карадайъ. Демокрацията е в риск. Подкопават мира и стабилността. За дестабилизиране на държавата. Груба провокация, страх и безотговорност. Тежка цена на изолация. Рушат държавността и демокрацията. Да провокираш напрежение и да създаваш риск. Българският етнически модел, война на националистите. Провокация, осъдят, застрашават мира и стабилността в страната и региона. Разединява и руши от фашистки. Ето, чувате какви думи използва Мустафа Карадайъ. Те са специално подбрани, за да създават напрежение сред хората, които слушат, да оставят от тях впечатление, че нещо лошо се случва в държавата. За онези от вас, които не успяха да проследят внушенията, които Мустафа Карадайъ създава, нека да видим отново видеото. Демокрацията е в риск. Подкопават мира и стабилността. За дестабилизиране на държавата. Груба провокация, страх и безотговорност. Тежка цена на изолация. Рушат държавността и демокрацията. Да провокираш напрежение и да създаваш риск. Българският етнически модел. Война националистите. Провокация. Осъдят, застрашават мира и стабилността в страната и региона. Разединява и руши от фашистки. Как ще коментирате? Чето коментар е излишен. Коментар може да се разгледа в няколко аспекта. Тогава, когато една политическа сила няма какво да предложи, тя започва да борави с страховете едва ли не на хората. Започва да проповядва, че се случва нещо много страшно, коментирайки ги всички тези определения, които председателът на ДПС дава, но за тях не стои нито един факт, нито едно действие. Той, ако това, което се коментираше и прокламираше от тяхната декларация, е прочетено от трибуната на Народното събрание, поне за всичките тези действия, тези намерения по-точно, той трябваше да назове едно конкретно действие, за да бъде подплатено. Думите бъдат подплатени с конкретни факти. Тук отново и отново се сблъскаме с факта на една голяма игра на думи, на една говорилна, без да има някакви реални факти и опасности, които да следят за тези думи. Практически Мустафа Карадайъ има право да говори каквото иска, защото у нас има свобода на словото. Същевременно обаче политическите анализатори и така наречените лаборатории на политическия изказ и говорене
много добре знаят какво да подхвърлят на народа, за да създадат това напрежение, за което ние говорим. Така, например, ако искат да създадат у хората чувство, че нещо лошо се случва, те просто използват думите, които Карадайъ използва за напрежение, за подкопаване на ценностите на мира, за едва ли не, че патриотите искат да дестабилизират Балканите и планетата Земя, че са, както чухте, нали, използва думи, които ги свързват с Адолф Хитлер, че едва ли не война, повтори два пъти, повтори думата война два пъти, че едва ли не патриоти искат да създават война. Искате ли да създавате война, господин Зарев? Аз не съм останал с такова убеждение на нито един от ръководителите на националистическите партии, някой да е изказвал желание или намерение да осъществява война, да напада някой, да води военни действия. Напротив, политиката и на трите партии, които влизат в коалицията на Обединените патриоти, навсякъде се говори за демокрация, за демократични начини на решаване на определени проблеми, за политики в определени дейности и и решаването на проблемите. Но никъде и по никакъв начин никой не говори за война, военни действия, подрушаване, рушене на основите на демокрацията и така нататък, тези епитети, които ги използва господин Карадайъ. А сега нека да чуем мнението на депутати. Нормално е. Те са в момента извън властта. Обръчи от фирми започват да изчезват. Когато не си във властта, обикновено така се получава. Нормално е ДПС да реагира толкова нервно, защото губят своите позиции. В тези 27 години на преход те бяха в почти всички правителства и изградиха така наречената империя икономическа на ДПС. В резултат това, че вече два пъти не са включени в управлението на държавата, те почват да губят икономически позиции. Огладняха ли? Огладняха? Направо ще го кажа, огладняха. Панталоните им изпосталяха и за това са толкова нервни. Защото тази партия е консуматор. Тази партия, освен че е етническа, освен че е опасна за държавата, тя е и консуматор. Тази партия постоянно консумира от благата на българския народ. Затова са толкова нервни. Иначе, не че сред тях има интелигентни хора, не че ни познават добре историята. Много от тяхните дядовци са събили за обединението на България. Това е истината. И сега в момента в името на това с опита си да дискредитират нас, патриотите, те обръщат дядовците си в гробовите им. Защото истината е, че много български турци и български помаци бяха в българската армия, когато тя трябваше да обединява България. Това е факт. И в момента виждате какво правят. Това е само заради техният личен партиен интерес, нали? Това е заради техният най-вече личен, партиен, егоистичен и най-вече икономически интерес, с който, както се казва, както казваше тяхния лидер, аз раздавам порциите в държавата. Тоест аз съм този, който дава благините от държавната суфра. И веднага питам обаче, тези благини ги дава българския народ. Това е истината. Много интересно твърдение на господин Славчо Атанасов, че ДПС са партия консуматор. Вие как го разчитате? Ими определено са партия консуматор и те, може би, всичките им тези действия действително са породени от това, че много или малко с действията Обединените патриоти успяха да нарушат техните икономически интереси. Ако се върнем малко назад във времето и проследиме как тези интереси бяха нарушени, мога да спомена промените в дърводобива и една дейност, която изцяло беше подчинена на ДПС, откъдето те получаваха едни колосални средства. С въвеждането на регламентите и с ограничаването износа на дървесината секнаха тези така парични потоци и малко или много в един момент на текст започва да им става неудобно, нали,
участието на националистите във властта и всичко друго, и започват едва ли не да демонизират, така да се каже, патриотите с техните действия. Да. Също той твърди, че икономическите интереси са са гръбнака на партия ДПС. Знаеме кой е главата — Ахмед Доган. Следователно, аз нееднократно съм твърдял в това предаване, че ДПС не са партия, те са фирма. Значи Ахмед Доган е шефа на фирмата, изпълнителният директор. Тия, които са под него там, които Лютви Местан, Христо Бисеров и разни други, Йордан Цонев, те са директори на отдели, по-надолу служители и така нататък, като се стигне до последния. ДПС е фирма, тя не е партия. Например, много интересен е въпроса: те в момента за какво се борят? За какво се борят ДПС? Може да ми кажете някое право, което не е позволено на българския турчин или мюсюлманин? Нещо, което да им се забранява? Аз не виждам те. Първо, никой в нашата страна не е ограничен в каквото и да е отношение, било политически права, било икономически да се развива и така нататък. Техната борба единствено и само именно борбата на фирмата. Оцелява вожда на фирмата, управителя на фирмата и всички надолу, както вие казахте, нали, са добре. Иначе нарушават се интересите. Аки отново се връща на изказването на господин Атанасов. Икономическите интереси, които са властващите и водещи в поведението на ДПС. И тогава те започват да реагират по един такъв нелицеприятен начин. Да, и много пъти се спекулира, че ДПС, видите ли, са някаква турска партия. Всъщност има и много българи, които са в ДПС. Например, аз съм чувал, че покрай Ахмед Доган, хората, в които той си държи парите, са българи. Следователно, неговия бизнес няма цвят, няма мирис, няма етническа принадлежност. Той има едни пари, които ги върти, и българите, аз не съм против хората, аз съм против действията. Практически обвързването на политиката с престъпността се нарича само по един единствен начин. Вие знаете как е, нали? Да. Как е? Определението е дадено още в Сицилия, когато е започнало и е намерило най-така явните проявни форми, първите форми. Да не го преповтаряме тук в България, нали, че някой да не вземе да се обиди. Но... Да, това е мафията и корупцията. Мафията и корупцията. Да. Обвързването на политиката с престъпността е мафия и корупция. Ето, например, сега се чу, че в Народното събрание имало някакви хора, които били дилъри на наркотици. Ами, кои са тия хора? Ми би следвало тези хора да бъдат наистина назовани и съответно от тях да бъде потърсена съответната наказателна отговорност. Да. Ако ги има и са там. Те просто тяхното място не е сред народното представителство. Нека да видим още едно мнение. Днес бяхме свидетели отново на изказване на ДПС депутат, което е близо до провокацията за Ньойския договор. Какво ще кажете за тия провокации на Движението за права и свободи, които целят дестабилизиране на властта, ако може да падне от власт, ако може да бъдат създадени скандали? Това, което мога да кажа, е, че ДПС надминава вече всякакви норми, това да направят декларация, в която да осъждат протест срещу тази неправда, откъсването на една трета от българите извън територията им. И до ден днешен не имаме българи. Навсякъде около границата си, от другата страна, не разбират на български. Така че, моето мнение лично е, че това са така прояви на партия, която продължава да води своята антибългарска пропаганда. Това е част от антибългарската пропаганда. Една партия, която се утвърди вече като религиозна партия, защото тя на религиозен принцип подбира своите членове, и което е много опасно, защото една религиозна партия твърде лесно може при други обстоятелства да се превърне в крайно радикална, особено кое е религиозна и ислямистка партия като ДПС. Да. А докъде ще стигнат тия провокации според вас? Какво да очакваме след това? Аз днеска направих една забележка на депутатите от ДПС, от депутатите на ГЕРБ,
които ни пропускат възможността да кажат, че няма друг избор. Виждате ли, само това не остава. Нали, с патриотите, сякаш ние много искахме на всяка цена да бъдем в управление с ГЕРБ. Но аз ви направих забележка и то гласно, така. За това, че те искаха да прекратим дебата с антибългарската партия, нали, религиозната партия ДПС, да прекратим този спор, защото имало по-важни неща в Народното събрание. Аз тогава им казах на висок глас, те се държат така, защото вие нито веднъж до сега не сте застанали и да не защитите, когато те не нападат, когато те явно водят антибългарска риторика. И това е така. С други думи, според вас ГЕРБ трябва да защити патриотите, когато ДПС ги атакуват? Че нали сме коалиционни партньори, нали сме в един отбор с тях, ние как ги защитаваме? Не ги защитаваме непрекъснато, а пък те се правят на много умни, на много велики. Едва... Може би политическа коректност? Политическа коректност нямат, защото ако имат политическа коректност, те, когато нападат техния политически партньор, трябва да го защитат, а те си траят и си мълчат, както си мълчаха и на конгреса си. Те на конгреса си не споменаха изобщо нищо от това, което прави антибългарската партия ДПС. Това, че ни очерня навсякъде, аз бях тук на две срещи с европейски комисари, където те се занимаваха с това да очернят една от управляващи партии в България. Ето това е ключов момент, че вече патриотите им омръзна на патриотите им омръзна ДПС навсякъде да ги очернят, както твърди господин Петров. И вече патриотите искат ГЕРБ да излезе и да съобщи на цяла България, че патриотите са един честен, коректен и пълноценен партньор и че ГЕРБ не са с патриотите само защото, видите ли, няма с кой друг, а ГЕРБ са с патриотите, защото са доволни от коалицията. ГЕРБ са готови да защитат патриотите от постоянното хулене, нали, че някой се снимал като на младини с... Някой се снимал на младини с нацистка фанелка, на която пише Вермахт. И от това, видите ли, трябва да излезе внушението, че на ФСБ, ВМРО и Атака са някакви нацисти и фашисти. Ето, например, Волен Сидоров не крие своите така привързаности и любов към Русия. Аз не смятам, че един русофил е нацист или фашист, при положение, че големия конфликт беше между нацистка Германия и Русия. Това е абсурд. Второ, наистина има в България млади хора, които не крият, че симпатизират на Адолф Хитлер. Това е факт. Има такива сдружения, които са практически нацистки или се доближават до нацизма. То такива има и в Съединените американски щати, нали знаете, има и в Германия, има навсякъде. Така наречените неонацисти, които се снимат някъде и така нататък, но това не означава, че понеже има неонацисти в България, те непременно са в НФСБ, в ВМРО или на други места. Кажете нещо по тази тема. Значи по темата за фашизма и фашистската идеология, тя никога не е стояла на дневен ред в нито една от трите партии за коалицията и за НФСБ, дето има една дума, аз мога да го кажа и да се подпиша с двете ръце за това, защото никога тази идеология не е стояла на дневен ред. Никой от ръководителите на партията, нали, от чисто партиен характер, не си е позволявал да издигне едва ли не в култ или да се говори по тези теми. Винаги тази политиката на нацизъм, политиката на фашизъм е била заклеймявана в нашите редици и тя е не само заклеймявана в нашите редици, тя се отрича изобщо от коалицията Обединени патриоти като форма на поведение. Изобщо като една дълбоко човеко ненавистна теория и политика. Вие до сега чули сте Валери Симеонов, Борис Ячев, Данчо Хаджиев, Валентин Касалов да кажат нещо нацистко?
Никога и по никакъв повод. Аз затова и казах, че мога с двете ръце да се подпиша за, това, за тези думи, които ги казах, и че никога в НФСБ не е стояла на дневен ред фашистката идеология. Т.е. да бъде толерирана или едва или не да бъде споменавана. А чули ли сте, например, да атакуваме някоя друга държава? Война да правим? Аз пък се връщам в началото на разговора, за който започнахме. Ние никога не сме... НФСБ не е партия, която да прокламира и изобщо Обединени патриоти да водят някакви, някой да ходи да воюва и така нататък. И твърде много се спекулира и може би ще стане на въпрос с демонстрацията, която беше направена от, организирана от ВМРО по повод на подписването на Ньойския договор, тъй като и там едва ли не се започна раздухването, че там е било, е били издигнати лозунги с териториални претенции. А което, поне аз това, което видях, не съм бил пряк участник в събитието, но като информация, като отражение в медиите, това, че някой е издигнал лозунги с, или с картата, това, което е представлявала България, ими да, това е било и в резултат на една дълбока историческа несправедливост, тези територии са отнети от България и в момента не са в нашата териториална целост. А и в крайна сметка, нека да знаем всички, сме сигурни и говорим за това, че в България всеки има право да протестира срещу каквото иска, стига да е с мирни средства. Аз, например, съм участвал в протести против абортите. Знам, че и веганите протестират, нали така? Обаче това, че веганите протестират и се омазват в лютеница, размахват ножове и така нататък, аз не съм чул Мустафа Карадея да излезе от парламентарната трибуна и да каже: веганите са много опасни, веганите са много опасни, понеже тече кръв на техните протести, нали, фалшиват там кръв, да размахват ножове и твърдат, че някой убива беззащитните крави и телета. Определено, да. Нека да чуем още едно мнение от Червения килим. През последните седмици сме свидетели как Движението за права и свободи непрекъснато прави провокации към патриотите, включително и с тази книжка, която я бутнаха в ръцете на италианския еврочиновник, включително и не с изказването за Ньойския договор. Постоянно повтарят пред чуждестранни делегации, че патриотите са нацисти, фашисти и така нататък. Първо, как ще определите тия провокации на ДПС? Все логични са, при условие, че има двупартийна коалиция, да го кажем така, до две формации, айде, не двупартийна, те искат да разбият тази коалиция и един от начините е чрез помощта на Европа, като пишат, така се каже, такъв образ на патриотите, че са националисти, че са крайно десни, че са реваншисти и така нататък. Поради тази причина искат да разбият тази коалиция управляваща, понеже нямат други доводи, които да кажат, че е лошо управление или че ще дадат по-добра алтернатива. А тя другата алтернатива каква е? БСП и ДПС. Да. Само че ето вие постоянно повтаряте това, че няма с кой друг да се прави, но това е леко обижащо за патриотите, защото един вид от немай къде, няма с кой друг. А също патриотите биха желали вие да ги защитавате, когато ДПС ги атакуват. Тук има един нюанс, че трябва да защитавате патриотите. Че даже на конгреса, който се проведе на ГЕРБ съвсем скоро, лидера на партията, който беше преизбран, Бойко Борисов е премиер, той няколко пъти защити и каза, че политиките, които се върват, са много полезни за страната и че имаме много добра коалиция, има дисциплина. Той даде примери преди как в предния парламент въобще нямаше стабилност, нито в управляващо мнозинство, така че и каза, че се провеждат проевропейски и че изборът на България в стратегическите избори на България въобще не е пострадал поради факта, че патриоти са във властта и те са гаранция за това. А огладяха ли ДПС? Вече не са спорците, с обръчите? Тук не мога да отговоря. Не знам. Но логично е всяка една опозиция да се опита да събори по някакъв начин на управляващото мнозинство. Това го прави БСП, само че с други методи, а ДПС смята, че най-добре е да се удари по патриотите. И по този начин те защитават пред своя електорат, който знаем, че има нужда от тях. Плашат електорат. Може би и така, добре и така да го кажа.
Смятате ли наистина, че ДПС в момента с тия декларации плашат електората, че видите ли лошите националисти са на вас, нещо ще се случи неприятно, пазете се, нов възродителен процес и така нататък? Ими неминуемо, то не че не би, ако не се цели постигането на определено резултат, и както в момента наблюдаваме това раздухване, че едва ли не видите ли колко е лошо националистите, когато са във властта, те целят именно постигането да, поне моята оценка и преценка е такава, че стремежът им е да могат да консолидират максимално и да капсулират този твърд електорат, а и ако могат, колкото е възможно, да го увеличат, тъй като всички знаем какво се случи с електората на партията ДПС, на етническата партия ДПС, как той беше разцепен много или малко с създаването на ДОСТ, и в един момент по някакъв начин този електорат или трябва да бъде втвърден, да бъде именно без да се така ще дадат сили и средства, начини, по който този електорат да бъде укрупнен отново, за да се търсят някакви други резултати. Да, обаче, вие представяте ли си, че тази политика на ДПС да плашат хората, българските турци и мюсюлмани, всъщност дава резултати? Има някакви семейства, български турци, мюсюлмани, роми, да кажем, които седат вкъщи и треперят и наистина са се заблудили, че нещо лошо ще им се случи. Ето сега гледат и казват, пак ядат ДПС-то, нещо лошо ще ни се случи. В крайна сметка, тия хора също са живи човешки същества и трябва да мислим и за техните нерви. Те, Мустафа Карадия, постоянно нагнетява напрежението и те наистина може там някъде в Шумен, сега в момента ни гледат някакви хора, български турци, да казват, еми ето то ще ни се случи нещо лошо. Да, определено може да се цели и да смятат, че и това ще се получи, но затова пък са и тези предавания, за да могат тези хора да се успокоят, че именно националистите нямат намерение и желание да преследват или да гонят някой, или да раздухват, едва ли не да нарушават етническия мир, така както и се изказа Карадая, и да преследват някого, че война, има някакви война и т.н. подобни. Така че те трябва да бъдат спокойни, че националистите не са някакви вид пашила, които в един момент ще отидат и ще започнат да правят някакви издевателства върху тези хора. Единствените хора, които в момента са заплашени в България, това са престъпниците. Всички ония, които престъпват борските закони, убийци, изнасилвачи, измамници, крадци и така нататък. Да, те са застрашени, защото надявам се, властта ще се опита по максимален начин да ги въведе в строя, ако не да ги въведе в заведенията за излежаване на наказание. Нека да чуем още едно интервю. Господин Ячев, може би ви омръзна почти всеки парламентарен ден вие да ставате свидетели на провокации на Движението за права и свободи. Днес отново за Ньойския договор и въобще единството нещо, което те правят напоследък е да говорят само срещу вас. ДПС днес удари дъното, защото Мустафа Карадия, освен липса на познания по български език и правопис и правоговор, днеска демонстрира и пълна липса на познания по българска история. Сравнявайки Ньойския договор, един изключително позорен и срамен факт в българската история, с Берлинския договор. Но днешната провокация показа за пореден път, че ДПС няма да се спре пред нищо в неистовото си желание да окепази участието на българските патриоти във властта, да направи всичко възможно да клевети и да продължава да злослови, и ще направи всичко възможно, ако е възможно, да се върне отново на политическата сцена, защо не е в управлението на държавата. С днешния акт Движението за права и свободи за пореден път демонстрира, че няма важна или маловажна тема, дори най-дребни факти, ситуации,
ще бъдат използвани от тях за оклеветяване и за внушаване на неистини по отношение на българските патриоти. Явно, онова, което ние като политика провеждаме методично, поетапно отстраняване на Движението за права и свободи от властта, изключително много ги е засегнало и те няма да се спрат пред нищо. Аз очаквам, между другото, още провокации, освен вербални и словесни нападки, очаквам да се стигне и до други нападки, до друг вид нападки, защото ясно е, че ДПС вече изпускат нерви. Явно, така, отстраняването от властта им влияе не само отрезвително, влияе им изключително така разконцентриращо. Ясно е, че без хранилка за обръчите от фирми на Ахмед Доган, тази партия обречена на разпад. Ама това наистина ли е така? Наистина ли намаляват паричните постъпления? Ами, има го вече като факти, като данни. Ограничаването на контрабандата, на корупцията, всъщност това е удар по фирмите на ДПС. Много интересно мнение. Вашето допълнение, ако имате? Няма какво да допълна. Господин Ячев е определено и той потвърждава и това, което беше казано от преждеговорившите, че засягайки икономическите интереси, от тук нататък нервите започнат да бъдат изпускани и опасенията са за едва ли не, както казва и господин Ячев, освен вербални нападки и някакви други нападки, да станем свидетели на такива действия. Дали остана още едно интервю? Няма повече. Тогава нека да включим телефоните за нашите зрители, които могат да дават мнение по темите, по политиката, нещо, което им е направо впечатление от деня и въобще по цялостното статукво, което е създадено от коалицията между ГЕРБ и патриотите. Разбира се, без обиди, аргументирано, с доказателства, без издигането на плакати. Вие сте лоши или вие излъгахте народа, обещахте 300 лева пенсии, пък дахте 200. Ще има и 300 лева, но по-етапно. Първо добавки за Коледа. Имаме зрител вече. Здравейте. Добър вечер. Добър вечер. Уважа се една беза съжаление 82 години от Ирландия. Аз се чудя, какво е министра на тези от ДПС-то? Дали ни учиха? Дали ни бяха каквото поискаха? Аз съм на 82 години на времето, когато бяха от гимназията, отрасъл медицинския техникум на Ирландия. Моя се ученичка в гимназията и ние бяхме отличителни. Бяхме в тези в Съветския съюз. Добре, госпожо. Благодаря. Разбирам на къде подвеждате темата за това, че ДПС всъщност са отгледани в България и нищо не им е било отказвано. Ало, здравейте! Здравейте! Добър вечер! Искам да взема участие в предаването. Вземете, разбира се. Дайте тия, които там ДПС се наричат, просто да не ги далечавам толкова. Значи в телевизиите непрекъснато ги повтарят. Дайте да ги забравим просто като партия и БСП. Значи те сега са нервни, наистина всички го казват. Защото виждат, че управлението е стабилно. Просто те няма друго какво да правят. Хората го осъзнават това. Дайте лека полека, ако може, господин Ангелов, 205 журналист, малко да се изличат, да не се поминават толкова често. Просто се забравят от хората. Благодаря ви, лека вечер. Да, и ние искаме да забравим за ДПС, и ние искаме да забравим, но те подсещат непрекъснато с тия декларации от трибуната на Народното събрание. Да, те имат право да го правят, но това е положението. Зрител, здравейте. А вие, господин Ангел, се включвайте в беседа. Господин Ангел, добър вечер. Така на всички честни българи, добър вечер. Така. Ами, вижте какво, ако значи аз веднъж ги похвалих на ДПС, че нали се държат малко по-умерено, малко по, нали така, не арогантно. И те изведнъж, тък му ги похвалих, и изведнъж извадяха тази сектантска книжка на Антонио Таняни. И развяха в Народното събрание.
на която имаше изографисани някакви крематориуми, някакви огньови, някакви неща горят. Ма това беше пълен ужас. И така нататък. Ако ДПС, партийното ръководство, се държат нормално, а не високомерно, арогантно, никой нищо няма да им каже. Даже ще ги похвалим. А те се държат така, като че ли всичко зависи от тях. Това постоянно говорене за етнически мир е буквално предупреждение към обществото, че видите ли, ако ни противоречите, това и това ще се случи. И размахват пръст и поставят на карта етническата толерантност. Ето това постоянно говорене. Спомнете ли си? Ето факта. Георги Якимов, който е тъст на депутата от ДПС Йордан Цонев, как крещеше, че щял да изоре плажа в Силистар, община Царево, тук преди 4-5 години. Как ще го изрежме, господин Якимов? Това е защитена територия. Ето доказателства. Става милионер този човек от незаконни бариери, двете лели на жена му, на Йордан Цонев, на жената, на жена му, събираха пари, такса по 4 лева. Това е продължение на десетки години. Милионери станаха. Ето ги, това е ДПС. Просто това е. Приятна вечер, всичко добро. Да, наистина, ако ДПС и БСП са милионери, аз мисля, че по техните си критерии ще прекарат една приятна Коледа, нали така? Определено, значи той и зрителя е стигнал до убеждението, че пак икономическите интереси, всичко, те са в основата на тази партия тире фирма. Имаме ли зрител? Ало? Ало? Да, вие сте. Добър вечер. Добър вечер. Обадам до град Трявна. Господин Ангелов, да. Когато дойдете в град Трявна, запишете то телефон и ми се обадете и елате при мен и ще ви кажа кога България ще се оправи и какви са причините. Не излиза номера, не излиза. Не мога да говоря по три, отивам само 2 минути и няма ми стигнат до никъде. Добре, обаче номера не излиза, да знаеш, трябва да се обадиш друг път. Сега имаме зрител, здравейте. Ало? Да, госпожо, вие сте, говорете. Ало, добър вечер. Добър вечер. Господини, много ефектно и много интересно предаването. Аз не разбирам от политика, защото съм жена, но това, което разбрах днеска, тези, които насаждат разделение и които разклащат обществото, това са ДПС. И струва ми се, че другите партии и българското общество, българите, крайно време е да ги поставят на място и да не им позволяват да размахват пръст и да поставят ултиматуми и да заплашват българския народ. Не знам какво да кажа, но мен тяхното поведение определено не пояснява. Добре, благодаря ви. Зрител, здравейте. Ало. Да, вие сте, говорете. Добре вечер, господин Ангелов. Евгеген, много благодаря за... То ми е хубаво, ми е успешно предаване с много интересни материали. И стана съм ясно някои неща за ДПС. До сега имах някакво друго чувство към тях, обаче сега не знам. За сега успешно предаване и за напред. Коля е добро. Благодаря, благодаря. Госпожо Ванкова, следващ зрител. Ало, дали ме чувате? Да, чувам. Вие сте, говорете. Виждам, че говорите за ДПС. Това ДПС ще възпържи от властта. Ванили Хулионов, ще възмахне, ще възпържи от властта. Как? Ало? Как ще стане това, господине? Кажете как ще стане. Не, така ще видите как ще стане. Ще го разберете. Още от сега взехли заплащи. Ще ва махне, ще ва стържи там. Що ж вие не можете, те ще ва махнат. А вие симпатизати сте на ДПС? Абе, няма значение дали съм симпатизант. Не съм ваш симпатизант. Това искам да кажа. Не съм ваш, на вашата фашистка фирма. Партия. Да, а какво фашистко, видяхте? Всеки ден говорите за глупости. Вие за работа не говорите за глупости. Събравите старите хора там. Въртат. Те правите им предавания. Не ли той?
А вие за кого гласувахте, господине? Да и няма значение, за вас. За вас гласувах. За фашистка партия. На фашисти. А, сега си фашаги. Да. Нещо друго ви правите. Излагахте старите хора, дъртачите, излагахте и обещахте им пенсия, но и вие ги се оправдавате на другата партия. И вие си от партията и ви дадете пари. А на вас, господинето, сега... Лъжите, като вас, бърте цилени, като вас, до сега нито една партия не е имало. ДПС нещо дава ли ви на вас? Само и само Валери Симеонов да е на вас. Само с лъжа, с лъжа, с лъжа. А ДПС на вас нещо дава ли ви във вашия живот? Още ми дава ДПС, не искам нищо да дава. ДПС, само ДПС. Добре, добре, благодаря, благодаря. Добре, поне че каза, че нищо не му е дало. Да. Ало, здравейте. Този последният зрител да не заплашва, защото програмерия не знае какво ще става. Е, не така са заплахи, не така са заплахи, господине. И вие, и предишният зрител, без заплахи. Мир и любов трябва да се цари в България. Да. Ало? Да, кажете. Слушате ли ме? Господин Ангелов, искам само да ви припомня един закон от римското право, който обяснява поведението на всички политици от всички партии. Значи този закон гласи, че всяка една личност защитава обществените интереси до толкова, доколкото съвпадат с неговите лични. Така че човек не влиза в политиката, защото е роден политик или защото има някакво вродено качество за политик, а той влиза, за да защити най-напред личните си интереси. Защитавайки личните си интереси, той влиза в конфликт с останали личности. Какво е партията всъщност? Ами, преведено от римски партия, значи власт на шепа хора. Докато една партия дойде на власт, не знам дали аз трябва да ви го обяснявам, ви предполагам го знаете, но за зрителите ще напомня. Една партия, идвайки на власт, дава право на народа, докато вземе властта, и след това методически започва да отнема дадените му права. Така че, ако почнем да се обвиняваме взаимно, кой от коя партия, какво правил, какво не правил, в края на краищата, ето виждате закони, които, ако се приемат, ще засегнат всички, защото има злоупотреби и от ДПС, и от БСП, и от ГЕРБ. Аз не знам дали изобщо тези закони трябва да бъдат приети. Е, добре, да кажете, кажете една злоупотреба на ГЕРБ. Слушах едно предаване преди да включа канала, да ви слушам вас, за една пожарна, на която видях Бойко Борисов, че се качва, и след за 2 милиона по обществена поръчка, и след това тази пожарна изчезва, защото показва качества, които не само, че не отговарят за пожарна на летище София, ами тази пожарна, не знам дали сте запознат с този случай, тази пожарна изчезва и сега, предполагам, трябва да Бойко Борисов... Да, а по коя телевизия гледате това? По коя телевизия? Но когато чувам тези неща, ме боли. А по коя телевизия гледахте това нещо? По коя телевизия? Ами... Мисля, че беше по телевизия Алфа, преди няма и един час. Ага. Интересно, интересно. Ще проуча това случай с пожарната. Да. Следващ зрител, здравейте. Нещо вие, ако искате да кажете, ако не зрител, здравейте. Здравейте. Да, слушаме ви. Телевизия Скопие? Да, да. Ало? Да, вие сте, говорете, господине. Телевизия Скопие? Ех, казах вече два пъти да. Следващ зрител, здравейте. Ало, дали ме чувате? Мустафа Карадайъ да го... Следващ зрител, здравейте. Ало? Да, госпожо, вие сте, да, кажете. Да. Да, добър вечер. От София се обаждам. Да. Да. Защо не засягате факта, че ДПС извърши предателство към самия турски електорат в България с исламизиране на циганското население и то в масов мащаб?
Не знам как е станало това. Дали имаме зрител сега? Здравейте. Ало, вие сте, говорете. Добър вечер. Добър вечер. Обаждам се Георги Янчев от град Бяла Слатина. Скандали, напрежение, конфликти. Отвратително отношение на така нареченото ДПС. За което не съм забавил думите на господин Валери Симеон Лев, че тази клика, тази комария трябва да бъде изчегъртана. После да се изчисти съда на българския народ. Да не се изчисти, за да може да се прояви всичко добро, което вършат патриотите. Добре, благодаря ви. Следва зрител. Здравейте. Здравейте, господин Ангелов. Георгиев от Мидра съм. Вчера станах свидетел на един факт, който казваше един коментатор, гледам и не вярвам на ушите си. Вице-премьера Валери Симеонов отиша да открива някакви туалетни на Калотин. Какъв срам, какво падение, какво съм... Какво лошо има, какво лошо има да се открива туалетни, господин? Какво лошо има да се открият туалетки? В харасите ли да ходим? В харасите ли? Кажете ми, в харасите ли да ходим на границата? Или по-добре? Ами то... въобще не е така. Чуйте сега. По принцип, един от постулатите на цивилизацията гласи, че една нация се познава доколко е културна по туалетните. Да. Колкото по-мизерни са туалетите, толкова по-ниско е нивото на нацията и на културата. Отидете в Съединените американски щати, отидете в Германия, в Белгия, в Люксембург, в Швейцария, да видите за какво става въпрос. А що се отнася до това, че господин Симеонов е открил туалетни, чешми и различни други неща там. А какво да направим? Да отидем в храсите? Или да се мием с дъждовна вода? Това е пак въпрос на менталитет и на култура и на разбиране. И затова с тази туалетна на някой се вижда, че това е нещо много маловажно, както и вие казахте. По този начин се прави оценка на това, на какво ниво е все пак и държавата, и културата, и поведението на всички в тази държава. Така, зрител, здравейте. Ало, добър вечер. Добър вечер. Господин Ангелов, предаването много ми хареса по проста причина, че за пореден път Движението за права и свободи трябва да разбере, че не само, че няма да монтира правителството, а точно обратното. Ще го закрепи още повече, защото с неговите, както казахте вие, скандали, които ги прави изкуствено, защото те вече не са на трапезата и не могат да лапат. Аз само мога да ви кажа един случай с техния лидер Ахмед Доган, който се случи в Разград. Един път се срещам с него и го попитах, защо господин Доган, вие направихте така, че се скарахте с господин Косов, след като и двамата работите за етническия мир. Той ми каза така: ами той на нас не ни дава да лапаме, бе. Който ни даде да лапаме, с него ще бъдеме. Това са думите на Ахмед Доган. Така че не се чуят нашите зрители, защо Движението за права и свободи трябва действително да бъде изгъртано от властта, а те са навсякъде. Те са в много от нашите области, на много места командват и единственото, което правят, е да лапат. Да не успреме лапането. Зрител, здравейте. Добър вечер. Добър вечер. С предаването? Да, вече сте в ефир, говорете. Добър вечер, господин Иванович, и на вашия гост. Искам да ви помоля на вашите партньори Атака да пуснат химна на техната партия, на Атака. Гербери кръвливи. Защо е страха тази песен? Защо е страха тази песен, този химн? Гербери кръвливи и Фидосово, не знам какво, не знам защо. Защото на бака купълчето, нали? Ето вас сте вия.
Ето вас сте вие! И ако има сега избори и патриоти, и матриоти, никой няма да влезе в властта. Това го запомнете! Това е! Добре, нещата не стоят точно така, но все пак благодаря ви за мнението. Дали е мезрител, здравейте. Добър вечер. Добър вечер. Трябва да разберете, че ние живеем в юдеокрация. Не демокрация, а юдеокрация. И сега ще ни обвинят, че сме антисемити. Моля ви, спрете. Дали е мезрител? Ало, сега дали ме чувате? Очакваме още зрители. Здравейте. Ало, добър вечер. Да, вие сте госпожа. Добър вечер. Господин Бобеш, днеска се гласува бюджета на България. Имаше предложение от опозицията да се за преизчисление на пенсиите. А вие много пъти казвахте, че сте само 27 и нищо не може да се направи за пенсиите. Ами сега имахте възможност да се гласува за преизчисление на пенсиите. Защо гласувахте против НФСБ, Обединени патриоти? Защо? А можете туалетни да откривате, нали? И да се хвалите как не ви е срам. Гнусме от вас. Гнусме от цялата политика, от това правителство, което унищожава България. Как не ви е срам? Как не ви, една цигинка ви пита, защо не гласувахте? Защо? А иначе се удумвате, ами ние сме само 27, какво и обвинявате народа, че не е гласувал за вас? Другия път няма да помиришете парламента. Вижте какво, госпожо, а вие не искате ли да посетите нова туалета на границата? Аз съм била 8 години в Сърбия и съм пътувала всяка седмица през Калетина. Имаше туалетна даже в помещението на туалетната, в предверието имаше гардероб, където се оставаше и бедаш. Ами ето, сега има още по-модерна, още по-хубава. Какъв е проблема? Пак ви питам, нещо лошо има в това ли? А там освен това има и умивалници, човек да си измие ръцете, да си наплиска лицето с вода. Имаме зрител, здравейте. Ало? Да, говорете. Телевизия Скат? Да, вие сте, кажете. Ще Ало? Говорите ли, ще говорите ли? Ма телевизия Скат, искам да се сложа. Скат ли? Ами вече сте от 10 секунди, обаче, щом не може да разберете, ще ви спра. Зрител, здравейте. Добър вечер. Добър вечер. Това е добре, че се откриват туалетни и те трябва да бъдат съвременни. Аз тук напълно подкрепям вашия съпартиец и вице-премьер, но онова, което направихте, че така бързо се присламчихте към ГЕРБ, струва ми се, че беше неправилно. И наистина хората и аз специално ви гласувах доверие, но ако река Господ при едно следващо гласуване, мисля, че ще останете както НДСВ в забвението. Това ще решат вече хората. Вижте, според мен Валери Симеонов, Красимир Каракачанов и Волен Сидеров в последните година и половина правят само правилни ходове. Те са като едни шахматисти, които само правилни ходове правят. Пръв правилен ход – обединяването на патриотите. Втори правилен ход – обединение с ГЕРБ. Трети правилен ход – изолиране на ДПС и БСП от властта. Четвърти правилен ход – разпределение на министерствата. Пети правилен ход – вдигане на пенсиите на 200 лева, 6, 7, 8, 9 акциите на Валери Симеонов и така нататък. За мен е през последните две години Валери Симеонов, Красимир Каракачанов и Волен Сидоров са шахматисти, които започнаха дебюта си много добре в шахматната партия. След това Мител Шпила средната игра много добре и надявам се Ян Шпила да е добре. Но отиваме към края на предаването, извода от вашата среща с зрителите. Изводът от срещата с зрителите, че голяма част от зрителите изказаха своето мнение, че са останали удовлетворени от предаването, но
неща, в целият този сбор от хора, които се обадиха, ще има и такива, които са недоволни. Ще изкажат и негативни мнения, ще оплюват, но това е в кръга на нормалното. Но това, което е радостното и положителното за предаването, че голяма част разбраха каква е ролята и мястото на ДПС в политическия живот на страната. Пожелавам ви приятна вечер. Ние извинявам се на онези от вас, които са се почувствали нещо обидено. Аз не съм против хората, аз съм против лошите действия, против злото.